Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Иван Кончев и днес ще ви покажа една малко рекламка на един човек, който има 3 абона. Какво? 3 абоната? Преди малко имаше 5, някой се е отабонирал. Както и не съм аз съм абониран. Ето, ако трябва ще видите. Ето, абониран или ако съм жена. Така, ето го, той има. Абонирайте се, дайте му палец нагоре. Харесайте го, доста добър. Би трябвало да я поизчистя от мен, не. Аз съм 9 абона, защото той си има отскоро все пак. Би трябвало да има време. И аз имах вече почти месец, снимам и вече имам 9 абоната. Поне за 3 години би трябвало да направим около 2000 абоната. Толкова. И да ви кажа една важна информацийка. Защото ще ми купуват един лаптоп за рождения ден и вече ще снимам с него и на Майнкрафт. Не го хейтвайте, защото така го псуваха. Един Иван БГ го псуваше и аз не ми хареса това. И аз това дайте палец нагоре, надявам се да ви е харесал, дайте палец нагоре и до